Тука се намираме в Valley of the Goblins State Park. Български се привежда, може би, долината на малките дяволчета. Или нещо такова. Не джуджета, дяволчета. Сега ще ги видим тия дяволчета. Ето ги дяволчета. Това са такива камъни, не са истински дяволи. Червени камъни. Много хубаво, виждате пейзажа кафе. Има и ние хора. Няма много хора тук. Тук е на смена средата. 200 км няма жив човек. Това щат. Освен заблудени туристи. Иначе като виждате много са. Група туристи. Тук съм вече вътре. Ей, къде са моите хора? Виждам. Има и животни. Има трева, вижте ти, заек дори има. Пред нас. Това се казва Джак Рабит. Прилича на български.
Това място идеално да играеш на кришка мишка. Или там, какво се казваш? Добре, как се казваш, това не тази гара, дето се криеш, бе? Hide and seek. Hide and seek. Там има една фигура, прилича като пати. Има едно, което прилича на костенурка. Това изглежда като гъби. Прилича като стена от гъби. Много близо и може да се види. Те го покажа след малко.